Здравейте, намирам се на улица Шипка пред магазин Кулинар. Това е един от търговските обекти във Варна, за който има предположение, че антраксни спори са попаднали, тъй като е зареждало месо и месни продукти от транжорната Дари в квартала Спарухово. По уверение на здравните власти от вчера, всички тези обекти трябваше да бъдат запечатани и облепени с информационни табели, които да предупреждават крайните потребители за това, че в магазина най-вероятно се е продавало заразено месо. Нищо подобно обаче не виждаме тук, нито има някаква лепенка, която да подсказва, че обектът е запечатан, нито има информационни табели. Само ще припомня, че още през миналата нощ всички съмнителни обекти бяха мащабно, щателно дезинфекцирани. Докато не излязат пробите им от София, това ще стане другата седмица, магазините остават затворени. Всички заведения, ресторанти, кебапчиници и прочее няма да могат да продават скара, с изключение на алкохол, безалкохолни напитки и пържени картофи. Това от мен.